Това мисля, че беше булзай долу дясно. Ще опитам да оцеля четирите цели. С открити мерници стрелям втора стрелба с арбалета. Много ми харесва. Даже ми избяга в ляво. Но мисля, че една стрела, която има криво перо, не обърнах внимание у нас да я оправя и сега я видях. А може и аз да съм оклепал изстрела, разбира се. Доста добре, харесва ми какво се получава и как стреля арбалета. Е много, как да кажа, приятен е и е различен от стандартните обикновени бюджетни 150, 70, 90 либрови. Изключително ми допада това чудо. Каквото виждам, аз съм доста доволен, защото първо стреляме на открити мерници. Второ, не си пестя времето да се целя добре, за да не стане дълъг клип и да не ви е досадно. И трето, стрелите не съм ги проверявал, не съм ги тествал дали са добре, не съм им гледал перата и имаме страхотни попадения. Аз не виждам добре в това слънце машината с тези открити мерници. Но ако му сложа една хубава оптика или... Това е първи абсолютно булзай вътре. Една хубава оптика ще го направи снайпер този арбалет. Този, за който ви казах, че избяга, перото е малко криво, едното жълтото. Тук сме малко нагоре от центъра, но пак е в вертикалата, е в където трябва. Тук не е избягал малко наляво и нагоре, но пак казвам за открити мерници и за втори досег буквално. Днеска за първи път стрелям на втора стрелба с арбалета, резултатите са чудесни. Ще му се сложи хубав мерник на този арбалет, заслужава, както вече ви казах, добър тунинг, да се апгрейдне и да си стреля човека с кеф. Така, бъдете здрави и се пазете, приятели!